Якоб Радомски, Симон Броварчик, Яцек Пелка и Томек Коргул. Очакваме ги много скоро. Очакваме албума им да дойде преди тях и това ще е едно от грандиозните събития на 10-я Ларно Панк Джаз Фест. В Кино Лайкова, знаем, звука е изпробвал много добре от тях и може би това е мястото им за София. В Макс Клуб ще свирят за първи път, въпреки че са минавали много пъти през Русе между Румъния и България. Дослушваме концерта им и след това ще ви кажа за другите групи, които предстоят. Nothing in the air tonight, only waves of hope. Nothing in the air tonight, only waves of. Wish I had something more than fear. It's not always cold. I had something more than fear, not a waste of. Радио Кръстаси.